категории. Лента за ръка, извини една парачка за буталка и лента с извини. И парачка за буталка и лента с извини. Сега, за да се вземете награда, както всички тези хора, които тук, просто трябва да дойдете на сцената при мен. Как се поведете ви? И сега тази висока... Награда за въркане, а пак го за въркане. Награда по избор, каквото ти хареса. Давай завъркай сега. Къде е? Тук е. Добре, благодаря ви. Само да дам се вие знаете, не ще сложи. Дай се завъркай спокойно. Има нещо пред само пром. Шапка, хайде, заповядайте. Давай да видим. Елате вие можете чакате да се взе по време детето. Замисли и запалка е награда по инвестиция. Замисли по-обраната друга награда и запалка отделно. Добре, давай. Тениска, хайде от да си вземаш, хайде за поведа сега, ти да завършиш. Хайде, хайде, давай. Така, награда по избор. Бързо отиваш, да не сплашим сърничката. Хайде сега ти внучката и третата внучка, да дойде и става за нас. Хайде награда по избор. Бързо отиваш. Хайде сега да видим на това какво ще си пада. Тениска, хайде бъз. И аз сега баба да завърти. Тя се е взела, добре. Благодаря ти. Здравейте, приятели, вие, които сте тук на площада, елате по-близо към сцената. Тук е светло, ще бъде топло. Аз се казвам Стефан Щерев и за мен е огромно удоволствие да съм с вас в града, известен като Малкия Йерусалим, за да подкрепим силните кандидати на ГЕРБ в предстоящите избори. След около седмица българите трябва да напишем поредната важна страница в съвременната ни история. Трябва да гласуваме, за да осигурим стабилност и да гарантираме европейското бъдеще на страната. Асеновград, готови ли сте да продължим уверено заедно напред? Това е достоен отговор, благодаря ви. Готови ли сте да постигнем пълна изборна победа? Днес, за да подкрепят тандема на ГЕРБ, тук в Асеновград са уникалните гласове на България. Искам да ги аплодирате силно. Трио сопрано, Веселин Маринов е тук. Ансамбъл Българе, Пламен Ивос е тук. Невена Пейкова е тук. И един от големите любимци на България, Любо Киров. Всички ще бъдем тук. Тук ще бъдат и лидерите на ГЕРБ. Тук ще бъде и кандидат президентската двойка, госпожа Цецка Цачева и вице-адмирал Пламен Манушев. За всичко има време, а сега времето настана за тази група, която е тук на сцената. Това е група Rewind. Извикайте силно за тях! Добър вечер от нас. Започваме ето така с тази малка китарка. No
вечер, приятели! Добре дошли на нашия концерт. Сега ще направим една песен, която се казва Нов ден. Направихме с един наш приятел, който се казва Рафи. Рафи и Rewind. Нов ден, сега за вас. Може да ни помагате с ръцете, ако искате да пеете с нас на припева, ако я знаете. Благодаря ви, приятели! Можете ли малко по-шумничко да ви чуем? Ние ви виждаме, искаме да ви чуем! Добре, една любима песен ще ви изпеем на френски, тя става за стопляне. Сега ще видите, може да изтанцуваме заедно. Продължаваме ето така. Dreaming about the things that we could be. 'Cause lately I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like swinging vines, swing my heart across the line. In my face, some flashing signs. Seek it out and you shall find gold. But I'm not that old, yeah. But I'm not that bold. I wanna be shows of a nudge. Yuri бас гитара. Марти барабани. Аз съм Влади, ние сме Rewind. Благодарим ви, това е Стефан Щерев. Как искам да го стигна. Аплодирайте група Rewind! Това бяха Rewind, ръцете горе, знамена имате ли? Нека да ги видим колко сме тук, колко е хубаво в Асеновград, когато се покажат ето такива неща. Много ви благодарим. Скъпи приятели, работим в интерес на гражданите. Това е мотото на кампанията на Цецка Цачева и вице-адмирал Пламен Манушев. Надяваме се, че те ще постигнат голяма победа. Нещо повече, надяваме се, че Асеновград ще има важен дял в нея. Освен добри кандидати, Цачева и Манушев могат да гарантират добрата връзка между властите, а страната се нуждае от стабилност повече от всичко. Само така можем да преобразим преобразяването на страната. Вижте какво постигна управлението на ГЕРБ и направи за всички нас през тези години. Помните ли България преди 10 години? На прага на Европа очаквахме повече сигурност и перспективи. Тези артисти действат толкова сплотено и толкова ефективно като екип. Наистина, точно както екипът, който предлага и политическа партия ГЕРБ, госпожа Цачева и вице-адмирал Манушев. Тези трима мъжки оперни гласа могат да накарат всеки един от вас да застане мирно и да ги слуша внимателно, защото това са уникалните гласове на България. The Unique Voices, аплодирайте ги!
Ковачева и Пламен Манушев. Нека на 6 изберем номер 17. И благодаря на моята майка, че ме е родила. Тя е тук. Благодаря. Благодаря ви. И сега невероятните колеги от ансамбъл Българе. Ансамбъл Българе и ангелогласната, родена в Асеновград, Албена Вескова! А сега, скъпи приятели, в Асеновград, готови ли си да посрещнем един човек? Един единствен човек, който има повече хитове, отколкото повече песни, които знаем от годините, които е прекарал на сцена. Този човек е любимец на мало и голямо и не е случайно, че подкрепя политическа партия ГЕРБ още от самото й създаване. Скъпи приятели от Асеновград, нека посрещнем заедно с Ура, Веселин, Марина! Много е студено, но сега ще ви стопне с една хубава летна песен за една жена и една любов. Да ви раздете всички! Лятна жълта рока в ума ми се върти, лятна жълта рока, а в нея ти. То не е походка, то е красота, пак ще те сънувам до мен през нощта. Мъжките въздишки. Много ми е приятно. Днес се разходих из Асеновград. Прилечен беше ми студено и затова реших, че днес ще пея песни само за лятото. Наистина есента е много красива, но колкото каквото си говорим, аз лично най-много обичам юни. Ами да, готови кличете. Най-обичам юни, август и морето с парещия пясък. Като дойде юни, август и усещам всичко е любов. Пясъкът очаква първите боси стъпки под брега. Мирис на море от изток се носи, спира чак дъха. Спомени от сини морски картини оживяват пак. Лято, идвай вече. Най-обичам юни, август и морето с парещия пясък. Като дойде юни, август и усещам всичко е любов. Бялото лято слънце те тича с дързост на хлапак. Иска да целува всяко момиче пак и пак и пак. Само ако знае как си мечтая слънце, аз
това си има своята цена. Хиляди въпроси, хиляди съмнения. И не се съмнявам, и не мисли. Благодаря ви много, че сте тук тази вечер и че е толкова хубаво. Аз изпях няколко песни и съм късметлия, че имам късмета да го направя именно на тази сцена в Асеновград. И то не за първи път, и за не за първи път да изпея една песен, с която да ви кажа колко съм горд, че съм тук. Една песен за всички вас, която се нарича "За теб, България". Хайде! Аз знам, България, аз знам. Хайде! Че друга няма като те. На колене ми застанал и в този свят. И в теб седял не. От теб съм взел ръцете и очите, за да те виждам и прегръщам. Освен да нямам, пак ще се затичам към те най-трудния печал. Веселин Маринов! Сега искам да поканя на сцената един човек, който е в първите редици на модерната българска политика. Той е двигателят на ГЕРБ и с неизчерпаема енергия в контакт с всички структури в страната. И именно за това партията постига безпрецедентен успех на българската политическа сцена. Асеновград, нека посрещнем подобаващо човека, в чийто речник думата загуба не съществува. Това е заместник-председателят на ГЕРБ и председател на Националния предизборен щаб Цветан Цветанов! Здравейте, Асеновград, Пловдивска област! Скъпи приятели, нека да поканим общинските кметове, които спечелиха изборите 2015 година тук на сцената. Да поканим народните представители, да поканим евродепутата Андрей Ковачев. Това е силният отбор на ГЕРБ. Но имаме достойните общински съветници, които ни представляват в общинските съвети във всички общини. Убеден съм, че и кметовете на населени места допринасят за изграждане авторитета на политическа партия ГЕРБ. Скъпи приятели, днес, тази вечер е и вице-адмирал Пламен Манушев, бъдещият вице-президент на Република България. Госпожа Цецка Цачева се извинява, че не може да бъде днес тук, но само преди 15 минути приключи директно предаване с премиера Борисов по BTV и затова просто нямаше как да бъде и тук, да бъде и в София. Но днес Асеновград има повод да се поздрави с нещо, което беше мечта за 20 години. Има открит нов православен храм. Това е Свети Архангел Михаил. И това е действително голямият успех на политическа партия ГЕРБ, че гради България и след 20 години имаме това, което беше заложено още преди 20 години. Скъпи приятели, силата на политическа партия ГЕРБ е, че не дели хората на наши и на ваши, не дели общините на малки и на големи, не дели българските граждани на етноси, не ги дели на пол и възраст. Това е силата на една национално отговорна партия, каквато е политическа партия ГЕРБ. Но днес, когато сме в навечерието на предстоящите президентски избори, трябва всеки един от нас, когато отива и се възползва от конституционното право да гласува, трябва да знае следното. Трябва да гласува по съвест, трябва да бъдем активни гласоподаватели и, разбира се, когато отиваме, трябва да знаем кой какво е направил за всичките тези години, участвайки в политиката.
Политическа партия ГЕРБ прави своята президентска кампания, разговор лице в лице. Открити площади, открити зали, пълни площади, пълни зали, за да може действително да покажем точно тази прозрачност, която партия ГЕРБ прави в своя управленски